Сега ще насочим вниманието ви върху един друг герой, наречен Никодим. Той е човекът, който се явява защитник на Исус пред фарисеите, а по-късно взема участие в погребението на Исусовото тяло. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, фарисейски началник. Той дойде при Исус нощем. Учителю, знаем, че от Бога си дошъл учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Истина, истина ти казвам, ако някой не се роди отново, не може да види Божието царство. Как може стар човек да се роди? Може да се върне в отробата на майка си да се роди отново. Истина, истина ти казвам, ако някой не се роди от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти казах, трябва да се родите отново. Вятърът духа, където си иска, и чуваш шума му, но не знаеш откъде идва и на къде отива. Така и с всеки, който се е родил от духа. И как може да бъде това? Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, ние говорим това, което знаем и свидетелстваме за това, което сме видели, но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? И никой не се е възкачил на небето, освен този, който е слязал от небето, т.е. човешкия син, който е на небето. И както Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкия син, та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. Всеки, който вярва в него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден. Защото не е повярвал в името на единородния Божий син. И ето какво е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, не отива към светлината, да не би да се открият делата му, но който постъпва според истината, отива към светлината, за да станат явни делата му, понеже са извършени по Бога. Сега ще преживеем заедно промяната, настъпила в следващия ни герой, след респектиращата му среща с Исус Христос. Среща, оставила отпечатък в сърцето му. Отпечатък, останал там за вечността. Захей, образ на всеки познат, той беше верник, твърде богат. С неправда стоеше в живота, добро вършеше с неохота. Захей роди се в град Ерихон, там израсна, построи свой дом. Дома му беше различен, а Захей груб и безличен. В Ерихон народът се стече да срещне Исус като близък. Захей го видя отдалече, но беше на ръст твърде нисък. Зато и на черница се покачи, повдигнат от своя интерес. Исус му каза: Оттам слезни, в домът ти ще престоя днес. и Захей побърза да слезе. Ела в дома ми, Господи! Тълпата отвънка ревеше. При грешен човек ще преседи! Фонът на Божията святост разголи душата на Захей. Разкри му чрез Божия благост как в праведност да ходи и живее. И Захей веднага откликна на Божият призив и воля. Като опарен се провикна: Ето сега какво ще сторя.
На сиромасите аз давам 1/2 от своя имот. И сега пред тебе обещавам да те следвам в моя живот. А ако съм ограбил някого, 4-кратно му го връщам. И решавам днеска всякога към Господа да се обръщам. Захей, в себе си открили. Ти също си Аврамов син. Греховете в себе си признали. С вяра ще стиги до един. Не дей остави там да тегне. Грях, лъжа, омраза и провал. В най-силна радост теб ще влезне, ако днес Исуса си видял. Бях багералчен и се провини. Аз Захей лош бях, но се промени. Днес Исус дойде да ме посети, но живот с Него да ми извести. Ще ходя в нов път с нов водач, свободен от съд ще бъда аз. Ще ходя в нов път с нов водач, свободен от съд ще бъда аз. Позволи днеска в сърцето ми любовта вечна в мен да се сели. Злобата в мене вече замъртвя, с хората искам да се разплатя. Ще ходя в нов път с нов водач, свободен от съд ще бъда аз. Ще ходя в нов път с нов водач, свободен от съд ще бъда аз. Подобна респектираща сила е подействала и на религиозния Савел, който, гонейки Господните последователи, е мислил, че угодничи на Бога, но Господ го среща по пътя за Дамаск по специален начин. А Савел, като още дишаше заплашване и убийство против Господните ученици, отиде при първосвещеника и поиска от него писма до синагогите в Дамаск, че ако намери някой от този път, мъже или жени, да ги докара вързани в Ерусалим. И на отиване, като наближаваше Дамаск, внезапно блесна светлина от небето и като падна, чу глас, който каза: Савле, Савле, защо ме гониш? Кой си ти, Господи? Аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани и се изправи на нозете си, понеже за това ти се явих, да те назнача служител и свидетел на това, че си ме видял, и на онова, което ще ти открия, като те избавям от юдейският народ и от езичниците, между които те изпращам, да им отвориш очите, да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога, и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените, чрез вяра в мене.